Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. От българските политически теми. Снощи Весислава Танчева обясни в това студио много добре защо ще има ротация и няма да има предсрочни избори, както вчера заплашваше Бойко Борисов. Защото се носи уханието на Магнитски от намерената пътна карта с Газпром, която доказва, че Борисов е нарушил българското законодателство и още по-важното е улеснил агресията на Путин срещу Украина. Още вчера Христо Иванов, съпредседател на Демократична България, предупреди Борисов, който от Букурещ твърдеше, че ПП тласкали към избори. Иванов отговори така. Понеже обвинението срещу нас е, че тласкаме страната към, избори. Искам ясно да кажа, че ние носим отговорност за това страната да има реформаторско управление. И това е единствената посока, в която тласкаме. Ако някой иска да отлага реформите и да разтакава, по-скоро отговорността за това, че тласка страната към безвремие е негова. Днес и Кирил Петков от Продължаваме промяната вече официално отправи покана за преговори към ГЕРБ и предупреди с оглед влизането на България в еврозоната, че не е здравословно Бойко Борисов да иска смяна на финансовия министър Василев. Чуйте Петков. Сете си държа поканите към госпожа Мария Габриел и господин Борисов, както и техния преговорен екип, официално да им ги дадеме в момента и ги каниме в петък, в удобно за тях време, в Народното събрание, да започнем преговорите. Като основната тема на преговорите от наша гледна точка, разбира се, са реформите в регулаторите, в правосъдната система, в всичките тези неща, за които до сега говорихме, които са показват дали имаме една обща визия за България или не. И на базата на тях, на тази основа, ние ще продължиме разговорите, разбира се, с идеята, че кабинета на Мария Габриел трябва да стане реалност. Огромен приоритет в момента ние, на всички нас, е влизането в еврозоната. Смяна в този момент, примерно на финансов министър, в момента, когато сме месеци преди еврозоната, е абсолютно безумна идея. Затова днес в Букурещ Борисов, без да маха плашилото на изборите, вече каза съвсем друго, че Мария Габриел ще си избира сама министрите и на въпроса ще има ли преговори, отговори така. Разбира се, че ще има. Тя ще ги покани, нали? Трябва да се прибереме. Затова, какви са сценариите за преговорите между ГЕРБ и ППДБ за съставяне на правителство и за подписване на коалиционно споразумение? Затова, защо е важно да се обясняват фалшивите тези за еврозоната и какви са залозите на евроизборите през, да я наречем, европейска и национална политическа призма? Затова ще говорим с Деница Симеонова, депутат от ППДБ. Добър вечер! Добър вечер! И благодаря, че сте с нас. Разбира се, ще ви попитам и как ще коментирате откритата пътна карта. Урсула фон дер Лайен, впрочем, която ще бъде кандидатката на Европейската народна партия за втори мандат начело на Европейската комисия, днес посочи в Букурещ Възраждане сред тези крайно леви или крайно десни демагози и националисти, които разпространяват омраза и се опитват да отслабят Европа. Тя каза: няма да позволим на крайно десните популисти в Европа, като Алтернатив фюр Дойчланд, Алтернатива за Германия, Марин Лю Пен или Възраждане в България, да разрушават обединена Европа, която изградихме. Влизаме така в темата за Украина. Украинските въоръжени сили изтласкаха руските войски от село Тоненкое, западно от Авдиевка. Това написа експертът по анализ на отворени данни на германското издание Bild Юлиан Рьопке, позовавайки се на видеозаписи от мястото на битката. По-рано той съобщи, че украинските въоръжени сили изпитват трудности при задържането на отбраната на линията. Сега, според Рьопке и Билд, украинските защитници са успели да отблъснат руснаците от Тоненки. Същевременно, днес, по време на среща с опозиционните партии, френският президент Емануел Макрон заяви, че няма да има никаква червена линия, никакво ограничение пред Франция в подкрепата и за Украина. Веднага Кремъл реагира много остро, като говорителят на Путин Песков каза, че Париж все повече се ангажирал във войната и Песков се опита да играе на струната на единството на френския политически елит, но за това ще говорим пряко от Париж идната седмица.
Всъщност обаче изявлението на Макрон не е единствената лоша новина днес за Путин. Има още много. В резултат на агресивната му политика и войната срещу Украина след Финландия, днес Швеция стана 32-та държава членка на Северноатлантическия пакт. Ето министър-председателят на Швеция благодари в Твитър на всички страни, подкрепили влизането в НАТО. Някои, разбира се, като Турция и Унгария, обаче се опитваха да изтъргуват членството. Така че от днес Швеция е член на НАТО. И това не е последната лоша новина за Путин. Има голям пробив. Чехия, Германия, Франция, Полша, Канада, Холандия, Дания, Латвия и Литва всичките събраха средствата за закупуването по идея на чешкия президент Петър Павел на 800 000 снаряди от трети държави за доставка в Украина до няколко седмици, не някъде далеч в бъдещето. Какво действително става в западните държави по отношение на помощта за Киев и какви са противоречивите настроения в тези държави, върху които успешно сърфира Кремъл? Какви са шансовете да продължи управлението на ГЕРБ и ППДБ и как за всичко това ще говорим с втората ми гостенка днес, Мария Спирова, която от идната седмица отново ще включваме от Лондон, където ще има, впрочем, нов украински посланник. И не кой да е. Президентът Зеленски одобри днес кандидатурата на Валерий Залужни за поста посланник на Украина в Великобритания. Прехвърляме се в Близкия изток. Има ли вероятност да има споразумение за премирие в Газа преди началото на Рамадана? Какви са настроенията в Израел след началото на операцията по прочистването на Газа от терористите на Хамас? Защото въпреки международния натиск, министър-председателят Бениамин Нетаняху заяви, че акцията на Цахал, така се нарича израелската армия, срещу терористите ще продължи. За всичко това ще говорим пряко от Израел с Ашдод с доктор Йосиф Бакиш. Земята ни, ние сме преживяли най-топлата зима тази година. 9 месеца са били поред най-горещите в историята на човечеството от преди индустриалната епоха. Това съобщи днес Европейската метеорологична служба Коперник. И след тази не особено приятна новина, две думи за времето сега. На фона на кадри на живо от Ерусалим, разбира се, поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, или ни слушате в Spotify. Тази нощ в западния и централния предбалкан е възможно дъждът временно да премине в сняг, което е почти чудо. Минималните температури ще бъдат между 0 и 5 в София, около 2. Утре, още преди обяд, валежите ще започнат да спират най-късно в планините. Максималните температури утре между 5 и 10, в София около 7 градуса.